Така, ето го обещания тест на GPS-ите на 4 телефона. От ляво на дясно са стария ZTE Blade 2, който ще го използваме така за сравнение с другите по-нови телефони. После следва телефон OneWell 550. После следва THL T6 Pro. И накрая е Кулина K100+. Пускаме най-напред GPS на всички телефони. И засичаме кой кога ще се свържи. При ZTE Blade има резултат вече 2 спътника. Кулина хвана на бързо 6. При LANVO има 1. И при THL за сега нито 1. При кулината за сега имаме и повече от 3 спътника. Съответно имаме някаква точност при нея. Докато при... От време на време трябва да им опресняваме екраните. При LANVO имаме 2 спътника, с които не сме се свързали. Двете с Snapdragon-ски процесор, докато другите процесори са MTK 6592. Както виждаме, за сега най-зле се справя THL T6 Pro. При LANVO вече имаме 3 спътника. Но все още нямаме връзка с тях. Ето при LANVO вече имаме 7 спътника. 6. THL още няма нищо при него. За съжаление, възлагах много надежди на него, но се оказа с много слаб GPS.